В дните от 19 до 22 ноември Шумен ще бъде домакин на 12-я международен есенен турнир по информатика Джона Танасов. Заради пандемията от COVID-19, тази годишното издание ще бъде онлайн. За провеждането на състезанието, организаторите ще осигурят надежна интернет връзка и качествено излъчване. Другото предизвикателство е формулирането на правилата по които ще се участва, за цел да бъде честно проведено състезанието. Ще се наложи нашите колеги от другите държави да организират тъй наречените площадки, на които ще върви състезанието. И за тези площадки ще има видеонаблюдение и тъй нататък. Правилата подготвяме в момента. За щастие имаме опит от Европейската младежка олимпиада по информатика и най-вероятно ще съблюдаваме тези правила. Онлайн студиото, което ще излъчва официалната част на турнира, ще бъде базирано в Шуменския университет Епископ Константин Преславски. В школа А и Б ще бъде състезателната площадка на двата домакински отбора във възрастовата група до 15 години и половина и в старша за ученици в гимназиален етап. Тази година имаме участники в националния отбор в Младежкия национален отбор. Това е Даниел Койнов. Имаме още едно участие в Шуменско в Младежкия национален отбор. Това е заместник ръководител на отбора Димитър Добрев, който също е от Шумен. И е студент в Шуменския университет. Проверката и класирането на участниците в международния СНН турнир по информатика ще става чрез компютърна състезателна система. Състезателната система ще бъде предоставена отново от Шуменец бивш възпитаник на а, природо-математическата гимназия и на школа А и Б Петър Пламенов Петров, който в момента е програмист в САП в София и се занимава усилено с подготовка на олимпийци в София. Той предоставя собствено разработена състезателна система и на тази система ще бъде проведено състезанието. Съгласно регламента на турнира, всяка държава ще може да участва с един официален отбор и до пет неофициални в двете възрастови групи. Повече за организацията на тази годишното издание гледайте в рубриката ни още от деня веднага след емисията Новини.